Така, изпълних малко Нино мебел, да се виждам аз и тук. Сега, това е гардероб, че го почнал друг монтажист. Аз го довършвах, ама трябваше да... Останали да изпънем вратите, не сме ги изпънали. Но тук осветления лед, ала-бала. Сега, Нино мебел не сте дали къде да стъпи више, като хората гледай коста. Нино мебел трябваше да преправим. Ей, тази работа тук, отзаре, където е възглавницата, към базата ни пасва. Базата е малка, зато и голямото нещо. С по-малки шкафчета. Голямата база с по-малки шкафчета на тая табла, а пък тая табла трябва да се смени за тая база с, ако искате, някакво по-различно и явно. Докато не пасваха, приправихме. Какво да правим? Нино мебел. И Нино мебел свършиха ни 18 мм видеи. И също шипки, рафтоносачи няма. Къде изчезнаха? Дали сте ни били? Те, сега ще покажа. Нино мебел. Не е този. Чакай малко. Стой. Къде? Нищо не. Не ставаха като хората. Видя. Гледай се какво става тук. Нино мебел. Ето тук липсва един. Ето сега падна. Ето той. Гледай сега който е Нино мебел. Или дупката не пасва, или автоносача не е същия. Нино мебел. Друго е Нино мебел. Сега. Ей тук. Дали ще се види. Виж къде сме го изкарали. Трябва да е зъл тук. Не може. Ето и долу. Къде се хваща другия кабел, не може да мине през тази дупка. Тъй че, ако обичате, оправите се нещата. Защото иначе трябва монтажисти да вземат двойни цени. Голяма мъка. И да ще се вечерта. Хайде, Нино мебел.